Здравейте хора, сега ще пък търсим новите кубети вкус само в Пловдив. Сега в Пловдив ще ги търсим, аз съм ги опитвал, много са вкусни. Вече ми са на любимия вкус, аз сега ще му покажа пътя. Я покажи на къде сме сега. Добре, не можем да обърнем камерата, нещо бъгна леко, така ще ви покажа. Ето така. Гледайте. В Шофрани Врачански сме. Тук на Ники Маркета, ако го знаете, казва се Ники Маркета. Да. И вече Милен напредва с канала си. Да, много малко напредвам. Кой е това, Дани? Това снимка. Добре. Добре, аз вече стигнах 100 абоната, поне. Абонирайте се за пък Даниел. Той ще ви го дам и името му Не знаеш как се казва. на коментарите. Ако не го намерите, сори. То най-вероятно няма да ви излезе, той дори не знае как се казвам в това. Не знаеш как се казвам? Не, окей. Добре, не знаеш как се казвам в YouTube. Дай се малко, не ми прегази. Но там сме още. Ето ни. Оле, то как се станува, я покажи нагър. Хорама. Я дай да побързаме, дай да бегаме малко. Да, защото след това ще си тръгва. Да, ще се прибираме. Опа, сори. Окей, продължаваме. Значи там. What the f... Червено! Червено! Къде? Пара червено! Виж! Пара червено! О! Покажи! Вижте! Пада червено! Оле хора, пада червено! Ела! Ела да ни... Дай го проследим! Тя може и да ракета! Това ракета! Идвай! Брат, това е ракета! Ето го хора! Ето го! Хора, това най-вероятно е ракета или метеорит. Там, Даниеле! Не да се пропусне мястото така. Не! Това е самолет. Самолета не пуска червено. Това е ракета. Това да не пуска самолет. Самолета не пуска червено. Давай бе, какво показваш надолу? Аре хора сега. Ето гледайте. Сега сме тук Ники Маркета, Дай по-бързо, че... Да, сме по-бързи, защото ето ви го. Аз мога да си купа нещо между другото. Така мисля, да. Мога поне нещо да си купа, аз не си насъбвал пари. Ето хора тук сме. Да, остава. Ходим тук хора. Не трябва да показвам. Здрасти, къде е Венци? Здрасти. Да. Грико. Така ще крием. Хора, сега се крием, защото ще не изгонят май. Чакайте. Тук трябваше да ги има. Чакайте се ги вселя, бе. Нищо, хора, те си ги ограбили всичките. Да. Те няма как да го... Сега се. Бимбузъл, покажи. Тук е на бимбузели. Да, има.
Само че хора няма кубети, май. Има. Може да Ама сложиш няма гумак. от новия. Няма от новия. Май го има тук. Не, няма го новия. Да, няма го. Я нещо с купа, бе. А, не, няма. Защото къде съм го забрал, че чак това вкусно, не. Не, имам си. С това се отваря. Дай, че се стъмнява. Я колко часа, бе? Я ми покажи. Стоела. Откова. Ще Дани... Аре бе, гъш. Не можеш, когато снимаш, ама... Окей, няма да ми покажа. Аре хора, чао!